Здравейте на приятелите на баскетбола. По традиция ще имаме възможност отново да проследим поредният матч на баскетболен клуб Берое. Този път този двубой се явява и последният домакински от първенството на група, като домакин на вида Баскет Видин. Ето и съставите на двата състава. За Берое 5 Максим Ванчев, 6 Петър Загоров, 7 Бойко Миленков, 10 Ангел Ангелов, 12 Борис Маринов, 13 Янко Реджев, номер 14 Живко Гочев, с номер 15 Мартин Раднев, 25 Йордан Иванов, 31 Ростислав Алексов, 33 Огнян Кисимов и 54 номер капитан на отбора Тодор Цветанов за съставът на гостите от вида баскет. 4 номер Георги Александров, 5 Бойко Пангаров, 6 Емил Емилов, 7 Амар Техирович, 8 Теодор Киров, 9 Теодор Николов, 12 номер Юлян Колев, 13 Александър Михайлов, 14 Тихомир Веков и 35 Иван Иванов. Наставник на домакините Константин Боев, на гостите Николай Колев. Този двубой ще бъде ръководен от Виктор Крушев от Велико Търново. Ще му помага Иван Николов също от Велико Търново, дежурен представител на Българската федерация по баскетбол Валентин Христов от Димитровград. Очаква се срещата да започне с едноминутно мълчание в памет на президента на Българската федерация по баскетбол Михаил Михов. Очакваме да видим и с кои стартови петици ще започнат двамата старши треньори. Вида баскет са в доста добра серия, докато Берое в последният кръг загуби като гост на рилски спортист. Само около до мен е изпълнителен директор на Берое Васко Кифев. Васко, очакванията, че последният домакински матч със сигурност играе за победа след неприятната загуба в последния кръг. Да, първо да отдадем заслуженото на хората, които тази седмица се споменаха. И Краси Гирова, която е така един много добър човек. Човек, който е помагал страшно много и на нашия клуб, и на всички, които по някакъв начин са имали нужда в Българската федерация по баскетбол, както и на президента на управителния съвет на Българската федерация по баскетбол, господин Михов. Предполагам, че сега ще има минута мълчание. Да, всички срещи в българското първенство ще започнат с едноминутно мълчание. Защото на 30 март 2011 година ще бъде запомнен като най-трагичният ден за Българска федерация баскетбол. Българска федерация баскетбол дълбоко прискърбие съобщава, че на 30 март 2011 вследствие на тежък инфаркт на 47 годишна възраст внезапно не напусна президентът на федерацията Михаил Михов. Отиде си човекът, чието сърце бе изцяло отдадено на баскетбола. През целия съзнателен живот Михаил Михов гореше с огъня на играта, на която бе посветил средствата и цялата си любов. От избирането му за президент на Българската федерация баскетбол през 2008 година до последния си дъх той влагаше цялата си енергия, опит и инициативност за възраждането на българския баскетбол и превръщането му в любим спорт за децата и подрастващите. Неговата кончина оставя дълбока празнота в ушите ни на всички спортисти, треньори, клубове, школи и спортни театри, както и у нас, така и в чужбина, където той достойно представяше българските баскетболни среди. Тежките новини се допълват и от друго трагично събитие. На същата дата, след мъчително боледуване, почина Красимира Гирова на 57 години. Национална състезателка, бронзова медалистка от Олимпийските игри в Монреал през 1976 година. Държавна шампионка с отбора на Академик и дългогодишна служителка в Българска федерация баскетбол, известна с добротата и отзивчивостта си. Българската федерация по баскетбол изказва най-искрените си съболезнования на семействата, близките и приятелите на Михаил Михов и Красимира Гирова. Поклон пред светлата им памет. Нека да почетем паметта им с едноминутно мълчание.
Зрителите в залата имаха възможност да се запознаете и накратко с биографията на Михаил Михов. Васко, очакванията ти от този матч? Със сигурност ще трябва да търсим победа в борба за второто място. Да, напоследък ни играем много добре. Въпреки всичко така пред нас има реален шанс да спечелим второто място. Ако не губим до края на шампионата, има още, освен този има още един кръг гостуване в Ботевград и ще сме на второ място. Гостуваше отбора в добра серия, има няколко поредни победи, мисля. И така интересно е да видим как ще завърши днеска матча. След този матч имаме и гостуване на втория отбор на Балкан Ботевград. След това очакваме турнирът за Купата на Българска федерация по баскетбол. Кога ще се вземе решение кой ще е града домакин Стара Загора, също е един от кандидатите? Стекаха се неблагоприятно нещата миналата седмица. Имахме в Българската федерация баскетбол две тежки кончини на хора, които много са дали на баскетбола. Надявам се рано другата седмица да имаме яснота по въпроса за купата. Нашия клуб не е бил домакин на подобен род мероприятия от 1998 година и се надяваме тази година да Българската федерация в баскетбол да ни уважи. Иначе разбирахме, че е имало проблеми с контузия и Тошко Цветанов е имал проблеми с контузия. Миналият кръг не игра, тази седмица е бил на преглед. Не ми се говори за контузия и ние целият сезон мина под този знаменател. Слагаме чертата и казваме, тръгнахме с една кошница, впоследствие се видя, че няма да може да се преборим за това, за което искаме. Именно благодарение на тия контузии не ми се влиза в детайли. В крайна сметка да завоюваме това второ място. Ще е истински успех за всички, за състезатели, за треньори, за ръководители. Просто момчетата го заслужават. Заслужават го и заслужава го и нашата публика, която така в интерес на истината с течение на времето стана все повече и повече. И така съжалявам, че този трагичен факт в момента по някакъв начин повлияе и на цялата атмосфера. Но както и да е. 6-5 е резултата. Всички точки до момента отбеляза Пепо Загоров от съставът на домакините. Вида баскет наистина са в сериозна поредица от победи. Няма да бъде този матч лесен. Поне такива с предварителните очаквания. И коши фал сега, неприятно номер 7 на Марта Хирович успя да кара първите си 2 точки и ще изпълни наказателен удар. 2 минути по време на срещата ние все още загряваме и именно по тази причина резултата е равен. Натрупахме 2 лични нарушения, много лесно ни вкараха кошовете. Да видим след като загреем как ще играем. 6-7 вече повежда за първи път в матча гостите от Видин. И отново с Пепо Загоров се опитахме да вкараме кош. Не успява Пепо този път си. Загоров се отличава в нашия отбор. Той е така много професионално гледа нещата. Тренира фитнес в момента, в който има възможност и в крайна сметка така физическите му качества така наделява борбата под коша и много разчитаме на тези единоборства той да ги печели. В момента отлична тройка на Борко Маринов. Имам преки наблюдения върху тренировъчния процес напоследък. Специално той е в много добра серия, така, много добра форма. Стрелбата му е изключително висок процент сполучлива и така ще разчитаме на нея с течение на времето в матча. Къса стрелба сега на Максим Ванчев. 9-9 е резултата, равенство. 6 минути 28 секунди до края на първата четвърт.
Вяло. Да, не е много високо темпото. Ето Загоров отново борба. Максим Ванчев ще е национален, така малко в нашия отбор подходи колебливо към стрелбата и така именно заради това, че се почуди, след това не можа да я стреля успешно. Миленков сега пропусна, той имаше и здравословни проблеми, доколкото знам в последно време. За здравословни проблеми просто не ми се говори. Те са толкова много този сезон, че няма как да... Няма как да ги дискутираме тези неща толкова много. Миленков, ако анализираме целият сезон, така той миналия сезон се представи по-успешно, но в крайна сметка той е понеже най-умелия баскетболист, така се каже, в нашия отбор и винаги когато се появяваше проблем, където и да е, както и да е, ние практически разчитахме на него. Като се контузи някой в подкошието, Миленков слиза в подкошието. Като някой отвън, Миленков ходи да играе отвън. И в тая връзка така се загуби ефективността му, най-вече в нападение. Но той е един прекрасен играч и това, което мога да кажа, че за такива момчета като него се заслужава съществуването не само на отбора, не само на клуба, ами участие на по-високо ниво и с някакви амбиции, ако трябва да подхождаме в определени моменти. 11-9 е резултата и нов пропуск през стрелбата. Именно Миленков сега с много добра борба и Раднев забавя играта, ще има постепенно нападение. Нямаше много време до края на атаката и Миленков реши да стреля. Хубав кош сега на номер 5 Бойко Пангаров. Равенство 11-11. Споро начало и повеждат отново за 2 точки гостите. Хубава асистенция на Ванчев. Общо взето няма как играта ни в момента няма баскетболни достоинства. Ние тичаме от единия кош до другия, но практически не натиграваме противника, по никакъв начин не го караме да греши или да го тормозим как трябва. Ето сега в момента получихме тройка, дадохме самочувствие на гостите, така за пореден път. Разхождайки се няма как да спечелим. Ние трябва да положим усилия. Ето. Предполагам, че ще вземе тайм-аут от Стобоев. На какво отдаваш загубата и то не с малка разлика в Самоков на подценяване, може би? Не, вижте, в нашия отбор играят много добри баскетболисти. И в момента, в който първото място така обягна, тонуса в отбора така спадна. И сега в момента те знаят, че с минимални усилия могат да спечелят този матч, но тези хора, които са дошли в залата, заслужават нещо повече. Това ми е посланието към тях. Ние ще вкараме повече хора в залата, ако играем наистина като отбор. Ако не разсъждаваме 5 минути от началото на матча, дали трябва или не трябва да играем този матч.